игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Сега вече се надявам да има играта звук, защото преди нямаше, нещо беше бъгнало. Аз взех Desert Raid без диска, защото ми свърши времето. Така, сега да видим колко е трудна. Дали е най-трудната или не. Или една от най-лесните по-скоро. Леле, тали таратайка взех наистина. Мале, не мога да повярвам. Край, аз съм DNF. Не взех буста за пръв път. Човек, тя е най-ужасната кола на света. Леле, аз не знам, че съм... между борчетата... Една от най-ужасните коли. С които съм играл. На двета позиция, това е направо брутално. Аз съм на първа за сам. На първа? Но ме преследват. И най-ганата кола. Давай най-ганата, човек, знаеш как тази дето Злати май се взе. Оп, завъртях, сайде изпревърихаме. Злати преди беше с трофи трък. Дето се маса с нея сега в момента. Айде, аз пак добре, съм на първа. Аз съм на пета позиция. Един си изхвърли като... И тя? Не знам. Чакай, че... Аз съм на четвърта. Такова много шивано завива. 68 чекпоинта, това ще бъде доста дълго. И мъчително. На всеки оффроуда му е готин за гледане, но е труден за игра. Много е трудно за игра така. И на мен ме кеф да гледам такива неща. Но не ми е кеф много да игра. Не кеф ми е, но... Е сега като съм на първо място. Кой е зад мен? Вито. Пише ме, извиняваш, ама се боря за... Не, Вито! Аз съм на трета позиция, човека. Бях на девета, смятай. Браво, браво, е така. Винаги да е така. А в този Вито се опитва да ме... Паднах! Аре, не, човек... ще задмина. Чакай, мечтай си да ме задминеш. Аз браво. Казах ли? Аз съм бих спирачки, ама. Еми, ясно бих спирачки. Ясно бих спирачки. Няма спиране. Ама, то гледай какво е кофти. Тук трябва да се кара с 20, буквално с 20, защото това нещо... Колко да ме избутат? Това е вече, нямам никакъв късмет, това е, сега ще ме избутнат сигурно. За малко. Но все още съм на трет. Ще бъда доволен и на третата позиция, да се призная. О, аз ако не съм на първа, просто... Не знам какво ще стане. Човек, това не е най-трудното състезание. Играли сме просто много, много по-трудни. Особено ако си спомня... Просто тази кола не знам. Трябва да и се сложат помощни колела. Ох, тук има много камъни, ме е страх да дам газ, човек. Такова адски бърза, но много лесно добре, се преобръща. Как така на всеки завой по тяло? Това е на всеки завой. Бе, това преобръща се? Да. Еми аз и затова тая мраз, защото и моите се преобръща много лесно. Аз и затова ни давам газ на завоите. Тя адски бърза, но дадеш и повече газ и завиеш и се обръщаш. Иначе много бърза, наистина. Просто няма. Унеси състезания дет с либераторите. По едни скали там, къде се катерихме направо. Започвам да правя компилация за те по-супер бро. Надявам се скоро да я видя. Аз успях да прочитам нещо докато играя офроуд състезание. Заслужавам ачивмент. Аз останах още малко чекпончета. Чайте да не се... Оплескам накрая. Да си седа средоточен. А така. Някакъв пич дава адски много газ и се опитва да ме настигне, но няма да му позволя. Поне ще се опитам да не му позволя да е. Защото аз карам... Чекпоинт остават? О, малко, не съм много.
Аз съм на 49 от 68. Но аз гледам да карам по-бавно. Не гледам да рискувам. Че съм на първа позиция и не си заслужава риска. А зад мен е Петърчо. Леле, Петърчо, нашия приятел. Човек, той е ненормален, той дава таки много газ. Дано изхвърчи някъде. Не изхвърча. Лад, Петърчо, нещо... Не го знам какво прави Петърчо, ама... Май ме настига. Добре, нещо се забави. Леле, леле! Обърнах се момент. Аз ви настигна, сега това ще ти кажа. Не забравяй, че не си настигнал мен обаче. Като аз вече съм Речу, на... Даже го задминах. Аз съм на 7 чекпоинт от финиша. Аз съм на втора позиция. Право на теб. 7 чекпоинта. Добре, през цялото време съм на първа позиция. Остава сега една кра да се... Проваля като идиот. Това ще бъде нереално. Не, по дяволите, изправи се тъпа кола, бричка скапала. Добре, хора, без много напрежение. Finish and bitches! Чак. Ще го дигна в небесата, но се тая така. Добре, интересно, да, започваме. Мале, ау! А, добре, мале, помислих, че съм във въздуха начало. Помислих, че сме във въздуха и че ще падна и ще умра. Човек, аз взех някакъв букук. Това е заобщо същата кола не може си. Не! Не! Браво, не ме сгазиха! Аз съм за теб по принцип. Човек, ти ме сгази за малко. Няма да те газа, само че не ми се пречкай. Ох, само че ти не ме путай! Ама, направи ми път тогава. Нима путай! Нима путай! Айде мотор, дай повече газ! Опа, на две гуми. Леле, тук сега ще ме... Ако искаш мини отстрани, само не ме бутай. Добре, само... Чакай да ти взема малко от буса, бе. Не мога да ти взема от буса, какво? Леле, картешница! Газ, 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 и тука спирачка! Не! Пази се, пази се, пази се! Мале, това ще е бати напрегнатата битка в момента. О, тука ще го взема по-добре. Тука моят мотор е по-добър. Еми, по-маневричен е, доста по-маневричен. Yeah, bitch! Мале, някой зад мен. Аз съм за теб, ти се моли някой друг да не застане за теб, че веднага те смазвам. Тогава става лошо, когато някой друг е зад мен. Не! Само че, човек, набивам спирачки заради тебе. Ама не набивай, гази ме, какво да правиш? Добре си, може да съм на първа позиция, ама те оставям в момента, не знаеш? Аз знам. И виж какво става са. Аз съм моторче батка. Браво. Значи аз съм единствения с мотор. За тебе мина някакъв друг с мотор. О-оу. Сега него ще го прасна, ако мога. Праскай, праскай, праскай докато е здрав. Ако оцеля до тогава. Чекай, че едва ми удържам тука превозното средство. Ако завърша на трета позиция с тази кола, ще бъде постижение, защото с мотори е много по-лесно по принцип. Ой, мале, ударих се в камък. Колко чекпоинта? Мале, 67, аз съм на 37, още 30 чекпоинта. Аз ще съкна до края. Половината минали ли сме го вече? Да. Екст. Газ, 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 газ. Леле, на втора позиция. Човек, излизаме на пътя, тука ще ме скъсате, мухата ме дрази отново. Да, тука ще ме скъсате на това. Е, аре, аре, планината, бе! Дай, дай! Той се го путнах и мина от другата страна. Под дяволите, сега е време за буст. Дай буст, буст. Аре, какво става? Не мога му взема буста или какво? Йес, добре, отиваме някъде по черен път. Тук някакви дрифтове правят по дяволите. Йес, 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 е, това е, това е. Да го бутна, виж какво става.
правиш, бе? Са стимаш, нали? Не си забрал да, не си забрал да пуснеш клипа. Не, бе, би трябвало да е пуснат. Сега в момента игра звук даже. Оу, браво. Хора, той този път заснема, браво на него. Така че... се надявам... А, 55 чекпоинта, още 12 ми остават. Леле, за малко бях отишил в реката, човек. Лили, вие сте зад мен, бе? Леле, моторче! Не аз. Леле, моторче, дай малко, бе! Газ, газ, подявалите, давай газ! Моторче, стегни се, бе! Няма да губим тук. Леле, се завърка, човек. Моторът се избере и да ми е мир на главата, ама. Да, в началото мога да умра 1000 пъти с мотора. Е, от началото да, ама... избегнеш ли сблъсъците, край. О, ето го! Ето го и него! Финиша! Не! Не! Не оцелих финиша! Аз съм глупак! Да, бе, да. А, не! Не! Си? Втора! Ама, гъ!